бе, завършихте ми зове. Знаеш, ако стоят, не попихте пели кусове. Това си е едно да пробваш да влезеш с тир, там къде на времето беше лето в Биромир. С художества на самодейно, аз продавам 2 милиона диска на Славейко. И за зад нов кирпес, ей заплес, слой пампес. Това тинеш, сигурно ще е за некоя едър бизнес. Като гледам най-добре за тебе е да тичаш. Е сега ми предлагаха нова киселица, но в последния момент реших да купаш и разтора лютелица. При тебе само визити излиза, колега са ти пожелава много здраве. Поздрави децата и жената бате, и ти да си писал при тия форуме. Това сега си ти, може би едно и тебе теле и а жена ти е като колата ти, разбираш на колете ти, а чето ти си я постираш. Варна, The Voice. Продължава. Пела жига, това сега си ти, може би едно и тебе теле и а жена ти е като колата ти, разбираш на колете ти, а чето ти си я постираш. Добър вечер! Вара! Продължаваме! Всички наши приятели, твоите майки също! The Voice, Сан Артур! Най-добре на плажа! Най-доброто лято! За това говориме! Благодаря на всички, че сме заедно тази вечер! Желаваме ви най-доброто лято! Тук ли сте? За Мария Драгнева, дами и господа, ние сме абсурд.